мисля, че няма да кажа нищо ново от това, което сме си говорили след всеки един матч, когато сме играли и сме били заедно. И вие сте задавали своите въпроси. Отбора продължава да мисли и да следва своите цели, да задържи първото място в класирането на нашата група, да търсим Купата на България да се спечели тази година и съответно отбора да покаже игри, които да се харесат на всички хора, които идват на стадиона и наблюдават по телевизията. Каква ще бъде разликата в играта? Ще има ли въобще разлика в стила на отбора през пролетта в сравнение с есента? Есента сигурно се съгласите с мен, че видяхме един така прагматичен, успешен отборец. Да очакваме нещо различно през новия сезон. Аз по принцип съм човек на реалността. Никога не мисля за вчера, винаги мисля за днес и за утре. И смятам, че отбора през пролетния полусезон би трябвало да покаже малко по-атрактивен футбол, но в никакъв случай това не трябва да бъде за сметка на резултатите, за сметка на точките. Винаги трябва да търсим сигурността, което е нещо много важно за всеки един отбор, който уважава себе си. Един лидер, един победител е футболен клуб Лудогорец и това ни поставя в ситуация, в която трябва да търсиме, освен атрактивната игра и сигурността. Програмата в началото подходяща ли е за старта на възобновяване на мачовете? Първо гостуване, след това някои дни по-късно домакинства, които ще работят, подаши съперници. Смятам, че всички съперници са достойни за уважение. Всеки един наш противник има своите достоинства и ние трябва да уважаваме противниците си, ако искаме да бъдем и ние уважавани. Не смятам, че трябва да пренебрегваме нито един футболен клуб, нито едно име в нашия футбол. Това показва, че нашия отбор във всеки един двубой ще излиза максимално концентриран и мобилизиран, за да спечели своите двубои. Програмата е такава, каквато е. В завършващата фаза на декемврийската така част от първенството и сега за мен е еднаква. Без значение отбора от среща, тъй като точките винаги са три. А в процесите от Левски ЦСКА, как ще ги коментирате и това ще предаде ли друг облик на шампионата сега през пролетта? При всички положения процесите в Левски ЦСКА до някаква степен ще мотивират и публика, и футболисти. Но аз смятам, че е по-важно ние как ще изглеждаме, ние как ще играем. Ние сме лидерите и трябва да се затвърдим там. Отговоря на този въпрос, сега ще бъде много хубаво. При всички положения съперниците няма да се оставят да приключи всичко рано-рано. Пак казвам, ние имаме аванс от 6 точки. Не трябва да лежим на този аванс, не трябва да чакаме другите да бъркат, пък ние когато спечелим, напротив. Ние трябва да търсим победата във всеки един двубой на клуба, отбора да се представя максимално добре на терена и тези 6 точки да ни дадат спокойствие, напротив, да ни карат да изглеждаме на терена по начина, по който искам аз и ръководството на клуба. А как оценявате новите попълнения в отбора и ще вдигнат ли те класата? Това е основните за класата влечени. Смятам, че хората, които дойдоха в отбора, са футболисти, които могат и знаят да играят футбол, което е много важно. Освен това има така самочувствие, имат лидерски качества. И Пламен Илиев и Адриан Попа са доказани футболисти, доказали със своето име. Серкан Юсини, Дейвид са по-млади футболисти, футболисти, които те първа ще набират опит. Надявам се да покажат нужната класа, каквато притежават, просто да се отпуснат, да бъдат спокойни, да играят футбол така, както знаят и могат. И мисля, че ще оправдаят доверието. По различни информации, сега знам, че не всичко, което се тиражира е вярно и така нататък, но все пак мисля, че така не се интересува, това съм дължен да ви запитам. По изликата си информация, че има някакъв проблем с Натанел, с подновяването на договора, но това така ли е, ще разчитате ли на него? Значи Натанел е човека, който му изтича договора. Това са взаимоотношения, свързани с клуба. Не знам доколко трябва да го коментираме този въпрос на вечерието, да започва се за втора част от първенството, тъй като решението за момента е такова, че Натанел ще бъде човека, който ако нещата се оправят, ще продължи да бъде част от отбора.